Хъбав се отдай на Дева. Хоризонтите ти за личностна изява се разширяват. В настоящият момент си целеустремена, амбицирана, изпълнена с заразяващ ентусиазъм. Готова, повече от всякога ще успееш да докажеш индивидуалните си качества и да утвърдиш добрата си репутация. През следващите седмици не трябва да изпускаш късмета и шанса, които ти предоставят планетите Юпитер и Марс. Техният съвпад в твоя зодиакален знак ще ти помогнат да постигнеш видими резултати в личен план и партньорско отношение. Навлизането на Венера в знака на Дева допълнително ще засили тази тенденция и ще те преобрази както емоционално, така и визуално. Любовта и бизнес партньорствата са в своя разцвет. Ще бъдеш вдъхновена и витална. Но все пак практична, Дева. Аз знам, че няма да забравиш да си имаш едно на ум. Моментът изисква от теб да се фокусираш върху ценностите си и да определиш приоритетите си в материално и духовно отношение. Вероятно това може да бъде взимане на сериозно решение по отношение на брак или друг вид предизвикателства, свързани с партньорството. При всички положения ситуацията изисква от теб променено поведение спрямо другите. Раздвижването за теб е в емоционалната сфера. В началото на седмицата, в творчески план, вдъхновени за теб могат да бъдат сбъднати блянове и сърдечни преживявания. В средата на седмицата ще се чувстваш волна, щастлива и иновативна. През почивните дни ще се отдадеш на мечтателство и любовни копнежи. И така, май е време за романтика. Отдай се на интуицията си.